Един наш любим изпълнител, това е Коцето. Здравей, Коце, как караш? Добре съм, Матио, бате. Как да съм тук? Прекрасни хора, бате. Кукове, целухи, бате, големи, бате. Добре съм, бате. Живота ми е като спалнята на совка, бате. Темпо, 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 бате. Така, бате. Кажи, къде ходи? Аз, брато! Ти ли си? Аз съм, бате! Аз съм, бате! Къде ходи на почивка тази зима, бе, Коце? Къде да ходи, бате? Бях в Тайланд, бате, и си викам, в Тайланд съм, бате, какво да правя? Дай да отида на едно масажче, бате. Разбира се. Да лава малко жилите раижи, бате, че като надигам бутилката с уиски някой път направо се сцепвам, бате. Вече, бате, Иво, не съм на 20, не съм на 30, бате. Вече съм на кило и половина, бате. Стига, бе. Сега малко, бате. И съм легнал, бате. Легнал съм, бате, на масата да ме мачка едно пиченце, бате, раижи. Обаче по едно време си викам, добре, бе, бате, тая като ми масажира раменете с две ръце, какво е това, с което ми масажира кръста, раижи? Срамна история. Срамна, бате, като казах ръце, между другото. Нема ли, бате, тук нещо да сипеме, бате, някоя ампулка? Не знам какво да си правим ръцете, бате, ако не държим нещо. Но това е много срамно, което ти се е случило в Тайланд. Бате, това не е срамно, радиши. Срамно е като го извади по-големо от твоя, бате. Тогава е срамно. Стига, бе. Так, бате.